Здравейте, приятели, сънародници, българи! Рядко се включвам, но днес просто чашата приля. Много ми е болно, мъчно ми е. Как насаждат омраза помежду ни и разделение. Това е една схема, която е стриктно следвана от години, някакъв план до унищожението на нацията ни и на държавата, разбира се, от бившата комунистическа власт, част от еврейската общност и така нататък. Много ми е мъчно, много ме боли. Значи, преди година и нещо се върнах от чужбина. Бях близо 11 години навънка, няма значение. С някаква амбиция, мечти да помагам с каквото мога, да може да възстановим държавата. Толкова мечтаех, че нещо ще се случи, а виждам просто план, който е стриктно следван, хора, които са обучавани от чужди правителства, които са получили високо образование и единствената им цел е да се облагодетелстват финансово. Просто нямат жал и милост към род, родина, роднини, приятели, държава, родина, която аз съм се клел. Аз съм се клел към Република България. Аз не съм се клел за Европейския съюз, не съм се клел за Америка, просто толкова стриктно следван план да убият държавата ни. Как хвърлят прах в очите на хората, да може вниманието да им бъде другади. Не се вижда как Америка да убиват Европа, камо ли ще се замисли някой за България. Просто нашата територия е много значима като цяло за тях. И знаете ли, много, много, много ми е болно. Днеска, примерно, Божков се връща. Защо го връщат Божков? Защо се изтрепаха взаимно Къро, Мърло, Алексей Петров и така нататък. Не искам да бъда лош пророк, но нещата ги виждам така. Сега най-вероятно и Божков може да получи някакъв инфаркт, инсулт, както работят нашите приятели от Америка, нашите близки приятели, доброжелатели и така нататък. Знаете ли, така ми се иска да се обичаме повече. Просто да се обичаме. Да го няма това разделение. Да сме единни. Само ако сме единни, имаме шанс за нещо по-добро, а не да се изпълнят плановете на бившата комунистическа власт да изкоренят всичко българско и да убият нашата клета държава, която толкова обичам. И няма да се замисля и за секунда да си дам живота за държавата, за България, само за България. Но едва ли някой от тези Кирчо, Кокорчо, Попорчо, Корнелия и така нататък би си дала и косъм от главата за България, би фанал първия самолет и да фани пътя и да се махне. Боже, спаси България!